днешният празник Трифон Зарезан, познат като празника на Лозария и честване на свети Трифон по стар стил, разговаряме с Тодор Стоянов, който от години е в ролята на Трифон в село Доброславци. Кажете ни нещо повече за празника и за традицията, които се случват от всяка година. Значи всичко тръгна преди 15 години. Едни приятели се събрахме, още на етап и аз не знам какво да кажа, но вече 15-та година честваме Трифон Зарезан и вече си стана като традиция за нашето село. Всяка година празнуваме с носиите, с програмата, ходиме, зарязваме и много хубав празник. Искам да използвам вашата камера да поздравя всички празнуващи, всички влюбени. Дай Боже да сме живи и здрави, много берекет и много радост, много щастие. Дай Боже тая година да е по-добра от миналогодишната. Самия ти производител ли си на вино? Абсолютно. Вече над 20 години аз произвеждам вино, но тая година малко не стана виното. Щом ме няма в наградите, 2-3 години съм на първо место, има и втори и трети награди, ама тая година за съжаление малко не беше по-грозно и не можа да озре. Като главен зарезвач на село Доброславци, как ще посъветвате хората, които зарязват лозето си, какво да направят и кога да го направят? Значи, това е стара българска лозето, иска молитва, иска молитва. Доста е проблемко, човек трябва и да разбира, трябва да се репетира. Питам, в буре или в бидон? В буре. И в бидон. Но в буре това е по-различно. Значи, за буре, в бидона, за реки. А сега ли е времето точно да се зарежат лозята и до кога трябва да се направи? Значи, зависи. Тук може и да се изчака още малко, защото е още студено. Да кажем надолу по Пловдив, по Стара Загора вече е топло, така че мисля, че там вече започнало. Но може да се изчака още. Специално, когато правиш вино, какъв е основният майсторлък при виното? Значи, основният майсторлък, първото нещо, което е, трябва да е хубаво гроздото. Второто нещо, съдовете трябва да са идеално чисти. Значи, пурето, слагам топла вода, слагам орехова шума и така престоя една, може би, две седмици. След това пак го мия с топла вода, с кипела. Най-вече, ако не е чист съда, просто самото вино няма да стане. Ще има някакъв дъх на, ясно знам, на какво, на плесен, на... Това са условията. И като се смеля гроздето, задължително се мери захарността. След това се губи ефекта. И да го мериш и да не го мериш на другия ден, файда никаква. Меля се гроздето, мери се захарността и вече се преценява дали ще се сложи вода, ако е много сладко, дали ще се сложи примерно 1 кг захар. Какъв е оптималният градус за червеното вино? Значи аз го правя 23, не повече. Значи някои приятели го ставят на 25, но е много. По-бавно става, не може да заври и така. Най-добре е 23. Според мен аз така го правя. Имаш ли последователи? Еми, имам, аз имам двама сина, само че... Единия е в чужбина, така че другия, да се надяваме, ще помага, купае, реже, уча го, така че няма проблеми. Да се надяваме и муците имаме, които да продължават традицията. Желая успех! Благодаря, всичко добро и още един път много здрави и берекетно!